Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с откъс от Псалм 17. Послушай, Господи, правото, внимавай към вика ми, дай ухо на молитвата ми, която принасям с искрени устни. Нека излезе присъдата ми от присъствието ти, очите ти нека гледат справедливо. Изпитал си сърцето ми, посетил си ме нощно време, опитал си ме и не си намерил в мен никакво зло намерение. Мислите ми не надвишават устата ми, колкото до човешките дела, чрез думите на Твоите уста аз опазих себе си от пътищата на насилниците. Стъпките ми са се пазили здраво в Твоите пътища, краката ми не са се подхлъзнали. Аз Те призовах, Боже, защото ще ми отговориш. Приклони към мен ухото си и послушай думите ми. Амин. Ще чуем и още един откъс от книгата Псалми, Псалм 119, стихове от 105 до 112. Твоето слово е светилник на краката ми и виделина на пътеката ми. Заклех се и го потвърдих и ще държа праведните Твои постановления. Много съм наскърбен, Господи, съживи ме според Словото си. Приеми, моля Ти се, Господи, доброволните приноси на устата ми и ме научи на постановленията си. Животът ми е постоянно в опасност, но аз не забравих Твоя закон. Нечестивите поставиха примка за мен, но аз не се отклоних от Твоите заповеди. Възприех Твоите свидетелства за свое наследство до века, защото те са радост за сърцето ми. Приклоних сърцето си, за да върша наредбите Ти винаги и до край. Амин. Нека чуем и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна манна за днешния ден, събота, 16 април. Преди около 10 години небрежно взех един брой на Духовна манна при излизане от църквата. Много ми харесаха историите, написани от истински хора по целия свят, които искрено споделяха неща, свързани с тяхната вяра, с прошката, предизвикателствата и още много други преживявания с Бога. В една стара Библия започнах да отбелязвам прочитите с различен свят, за да ги откривам отново по-късно. 10 години по-късно продължавам да го правя, а Библията ми е заприличила на дъга от жълто, розово, оранжево и синьо. Дори в главите, в които не съм отбелязвала толкова лесно, мога да открия това, което търси. Изумявам се колко съм изписала, без да си го поставям за цел. Четенето на размишленията и отбелязването на пасажите в Библията ми помага да израсна във вярата. Ежедневните свидетелства за Божиите дела ме насърчават да се замислям как Бог действа в моя живот. Освен това, чувствам желание с вяра да следвам Христовия призив, като служа на хората, уча се, че Бог е жив и работи в техния и в моя живот. Мисълта за деня е: ежедневната духовна дисциплина носи изобилни плодове. Нека да се помолим. Господи, помагай ни да учим от хората, които споделят своите опитности по страниците на Духовна манна, от нашите брати и сестри, които споделят своите духовни преживявания в нашите църкви. Откри ни своето действие в живота ни, помагай ни да виждаме следите и белезите от Твоето присъствие и от Твоето благотворно действие навсякъде около нас. Всичко това молим в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Желая ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас.